Само три от общо 67 училища в област Добрич са заявили желание да удължат първия си учебен срок, съобщи началникът на Регионалното управление на образованието Светлана Василева. Това са основните училища Васил Левски в Соколово, Георги Раковски в Сенокос и Христо Ботев в Кардам. Просветният министър Красимир Вълчев съобщи днес, че 313 училища в страната ще удължат първия си учебен срок заради невъзможност за ефективно онлайн обучение. Светлана Василева поясни, че трите училища в Добричко нямат такива затруднения, а са избрали няколко дни от първата седмица на връщането в час за извънкласни дейности. Очаква се в началото на следващата седмица решението на здравния министър и Националния оперативен щаб, кога точно тръгват на училище 7, 8 и 12 клас. Тревожна информация за задълбочаване на здравната и икономическата криза съобщи министър-председателят Бойко Борисов късно с нощи след края на заседанието на Европейския съвет, проведено чрез видеоконферентна връзка. Голяма тревога сред колегите. Много тревожни са информациите, които моите колеги споделиха. Огромен брой заразени, огромен брой смъртни случаи, претоварена медицинска система, огромни външни дългове и огромен спад на брутния вътрешен продукт на водещите държави членки в Европейския съюз, което след здравната криза във всички случаи ще има и много тежка финансово-икономическа криза. За съжаление вируса мутира и няма общ тертип или правило, по което да се действа. И затова действията на държавите членки и на нас, на някои, когато искат да критикуват, изглеждат хаотични. Но на практика те са на базата на рязкото увеличаване и намаляване. Борисов акцентира и върху друга тема, разгледана на съвета – забавянето на ваксинациите в част от държавите членки. Някои държави членки са сложили всичките ваксини и не са им достигнали за вторите. При нас ние действаме като комплект първа и втора ваксина за след 21 дни се пази за всеки един, който бил вакциниран. И затова и някои от държавите членки дори казват, че ще съдят компании. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Премиерът подчерта, че очаква с намесата на Европейската агенция по лекарства и Европейската комисия големите количества ваксини, които сме платили, да дойдат в България още през февруари. По отношение запазване на единния пазар и свободното движение при надграждане на мерките за овладяване на пандемията. Това е предложението и от колегата Мицотакис. Ние като държава сме готови и с дигитален паспорт и сертификат за вакцинация. Но аз мисля, че това много трудно ще стане, защото по отношение на единния пазар имаме свободно движение на хора. По думите на премиера, към момента няма да бъде взето единно решение, всяка държава ще прилага свои ограничителни мерки. Ресторантьори от Добрич ще се включат в националния протест на 27 януари пред Министерски съвет, организиран от браншовите организации на заведенията под наслов «Марш към свободата». Основното им искане е да им бъде позволено да отворят обектите си за клиенти. Ние сме хора разбиращи, знаем, че трябва да има някакви мерки, но не е приемливо за нас един министър да казва, че не само приоритет ресторантите, приоритет му е здравето на българските граждани. Стотици хиляди хора заети в този бранш са български граждани. Загубите от престоя от края на ноември до сега са големи и не само от липсата на постъпления. Част от вредите, които търпим, са директно в персонала. Хора, в които сме инвестирали време, знания, които работят години наред с нас. Имаме случай на майка самотна с две деца, която е с кредит. Сега тази жена е с невъзможност да работи. Тя може би ще потърси работа на друго место, защото тя трябва да си реши нейните проблеми. Незгодите на ресторантьорите ще стават все по-осезаеми и в други браншове, пряко свързани с тях. Вземете, например, една изба или вземете един производител на сирене,
на месо. Ресторантите в България, в Добрич съм сигурен, че е така. Почти никой от нас, 99% не работи с вносно месо. Ние работим с местни производители. Така че представете си броя ресторанти, колко продукция не може да се реализира и как това се отразява и на другите браншове. Защо собствениците на заведения са недоволни от мерките за подкрепа, които правителството гласува и какви са техните очаквания, гледайте в цялото ни интервю с Стефан Станев в рубриката ни Новини Плюс. Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.